Ето как си направих соларен панел. Тръба полиетилен Фи25 навита на спирала. Прихваната е с свински опашки с UV защита. Сковах дървен съндък от дъски, които импрегнирах с бухемит и след това минах с черна боя протекта. Ето как водата влиза в панела соларния, движи се, затопля се и излиза. Ако е много топло времето, от този спирателен кран завърташ в тази посока, ето на където сочи, и това вече е байпас. Вече не преминава през соларния панел. За по-голяма ефективност, сега ще му сложа отгоре поликарбонат 6 мм. Ето го къде е поликарбоната. Ще отрежа парче, ще го монтирам отгоре. И тогава вече вътре в тази кутия температурата ще бъде много висока. Не само от слънцето, а и околната среда вътре при тази тръба ще бъде много голяма температура. И така продължаваме да отопляваме басейна хубаво. И ето соларния панел, който направих с спираловидната тръба, полиетилен Фи25. Вече му сложих и поликарбоната отгоре. Ето го. С алуминиеви лайснички. Стана културно, здраво да се ползва години наред. Днеска от сутринта е облачно. Сега ще махна соларното покривало и да видим каква ще бъде температурата, защото слънце няма. Сега се опитва да изгрее слънце, но от сутринта само облачно, вятър духа, вчера беше буря буквално. Сега ще видим. Ето, часът е вече 11 на обяд. Както казах, слънце няма цял ден. Само сянка. Вдигнах соларното покривало и да видим сега каква е температурата на водата. Къде се е термометър, чо? Ето та. Температура на водата 28 градуса. Ами добре. Доволен съм. 28 градуса при пълна сянка, облачност и никакво слънце. Когато почне да пече слънцето, ще стане още по-добре вече.